Здравейте, прекрасни хора! Днес с огромно удоволствие ще споделя с теб една изключително лесна, много бърза за приложение техника за моментите, които понякога всеки от нас има. Възможно е в момента да се намираш точно в такъв период. Период, в който да усещаш един вътрешен хаос, едно супер напрежение, една вътрешна разбърканост и хаотичност, която обаче няма конкретна причина. Понякога има точно такива моменти, в които нищо конкретно не се е случило, нищо, което да бъде причина за това твое състояние, но ти просто се чувстваш така леко разбъркан, леко хаотичен. Аз обичам да наричам тази енергия рошава енергия, когато усещаш една рошавост в енергията наоколо. Тази техника ще направи буквално за минутка истински чудеса с теб и ще ти помогне да се преподредиш. Сега ще я направим заедно, така че се настани удобно, но винаги можеш да я правиш, когато свикнеш с нея. В началото ще ти е нужна минутка-две и ще ти е нужно да затваряш очи, за да можеш да създадеш лека визуализация на това, в което ще те поведа. Но съвсем скоро ще можеш да я правиш буквално и с отворени очи, ще можеш да я правиш където имаш нужда от нея и на работното ти място, и когато си в някакво задръстване, и когато се движиш в някаква посока. Готов ли си за тази много приятна техника? Правихме я в студията ни в София и Пловдив и хората наистина ми казаха, че безкрайно много им е помогнало точно в този момент, така че вярвам, че тя ще помогне и на теб. Сега ще те помоля наистина да се настаниш удобно, да почувстваш, че ти е комфортно, да затвориш очи и лекичко да насочи вниманието си към областта на раменете. Лекичко отпусни раменете, почувствай как нежно разтапяш напрежението в тази област. Отпусни долната челюст, това е място, където задържаме много напрежение също така. Почувствай как насочваш вниманието си към естествения поток на дишането. Дай възможност на дишането да бъде естествено, а ти просто се влей в него и го следвай. Чувствай потока на въздуха, който вдишваш и потока на въздуха, който издишваш. И веднага ще усетиш как наистина цялото ти същество започва лекичко да се отпуска, да се разхлабва. Сега си представи един огромен гребен. Представи си как от върхът на главата започваш мислено да преминаваш през цялото тяло с този мислен огромен гребен и да го разресваш. И когато стигнеш додолу, до земята, отново се върни отгоре от върхът на главата и така продължи без да бързаш да разресваш себе си отвътре. Нека този гребен минава през цялото ти тяло и не само през физическото ти тяло, но и през цялата ти същност. Възможно е в началото да усетиш как има места, където гребена преминава малко по-трудно, места, където има леки възелчета, леко завързана енергия, но постепенно с всяко следващо прокарване на гребена по тялото ще усещаш как с все по-голяма лекота този гребен започва да преминава през тялото ти, с все по-голяма лекота започва да те разресва и да те подрежда отвътре. Продължи така още няколко пъти да усещаш как гребена с все по-голяма лекота преминава през цялото ти същество и го погалва и го подрежда. И сега лекичко отвори очи и ще усетиш как буквално за минутка усещаш себе си подреден, усещаш себе си пренареден отвътре, усещаш се как като че ли цялото напрежение си го снел от себе си и как наистина едно усещане за лекота и в същото време за свежест се вля в тялото ти. Много е лесна тази практика, много е бързичка и
можеш да я правиш дори когато си някъде сред хора. Буквално да затвориш очи за няколко секунди, да прокараш мисления гребен през себе си, особено в такива моменти, в които се усещаш пренатегнат, объркан, хаотичен, не знаеш точно на къде да поеме. Тази много простичка техника, но всъщност безкрайно ефективна, ще направи истински чудеса за тебе и ще ти помогне да продължиш в деня си много-много подреден, много така насочен и свързан със себе си. Вярвам, че тази практика ще стане част от твоето ежедневие, защото, както много пъти съм казвала, простичките неща са тези, които правят истински чудеса в живота ни, така че използвай я, няма никакви ограничения къде ще се намираш, няма никакви ограничения как точно да я направиш, може да бъдеш и с отворени очи, може да бъдеш и с затворени очи. Винаги, когато ти е нужно, пък може да се връщаш към този лайв, така че да я правим заедно. И наистина, това е една практика бърза, лесна, която ще ти помага да преминаваш през ежедневието ти много по-хармоничен, много по-наместен отвътре и подреден. Често ми казвате, даже вчера видях едно от нашите момичета, което ми каза: искам толкова много да се включвам на живите ти включвания. Не винаги виждам, когато пускаш някакви статии, всички те са ми безкрайно полезни. Аз знам, че ти вече си осъзнал, че няма нито една статия, снимка или лайв, който да пускам случайно. Всеки един от тях има своето абсолютно специално място и всеки един от тях има смисъл и е съобразен с много-много неща и с енергийната среда, в която се намираме. Затова много често ми казвате, че всяка една публикация, лайвче, статия, снимка буквално те намира в точния момент. Можеш да се абонираш, когато завърши сега този лайв. Колко много хора станахме за толкова кратко време, безкрайно ми е приятно, мили хора. Когато свърши лайфа, най-отзад ще има бутон за абониране. И когато се абонираш и аз се включвам в лайф, всеки път ще ти бъде изпращано съобщение, така че да знаеш, че има такова включване. Освен това, в групата ни, когато отидеш напоследвано и когато натиснеш бутона последвано и харесвам, там ще ти излезе един бутон «Виж преди всички». Ако натиснеш бутона «Виж преди всички», в момента, в който излезе нова публикация, статия или лайв, ти веднага също ще бъдеш уведомен, така че това е най-добрият начин, в който да бъдеш винаги нагребена на вълната, винаги да участваш във всичко това, което се случва в нашата прекрасна група. Сега ти пожелавам да изживееш един много вълшебен ден. Вече си сресан отвътре. Вече усещаш как цялото ти същество буквално за минутка се преподреди отвътре, така че продължавай напред в деня си, усмихни се на живота, за да ти се усмихне и той, и живота, и да ти поднесе още прекрасни поводи за усмивки и още усмихнати хора и неща, които ще навестят твоя ден. Сега ти желая много меден, магичен и дъгичен да е денят ти. Вълшебен ден! Скоро!